Тази година на 21 септември ни очакват едновременно есенно равноденствие и слънчево затъмнение. Освен че тези две ежегодни събития рядко съвпадат, още по-редки са аспектите, които имаме към слънчевото затъмнение, които никога повече няма в този си вид да се повторят в животите ни. Освен че самото слънчево затъмнение затваря така наречения коридор между затъмненията. Темата на този период е ново начало. И тук става дума за ново начало, както персонално за всеки един от нас, така и ново начало в общо човешки еволюционен план. Тъй като наистина моментът е много специален и уникален, ви каня на 21 септември от 19 часа да се видим наживо в Zoom, за да ви разкажа на достъпен и разбираем език по-подробно какво означава тази супер наситена астрологична картина, да разберете как да използвате тези аспекти в своя полза. Ще разберете също така във вашия личен хороскоп къде попада затъмнението и какво означава това персонално за вас. И ще участвате заедно с мен в специален ритуал, с който ще направим символично прибиране на житейската си реколта до този етап от живота и посяване на семената за новата реколта, която бихме искали да имаме след време. Ще направим йога нидра. Това е водена медитация за посяване на намерения в подсъзнанието, с която инсталираме дълбоко в главата си новия софтуер, който искаме да подпомага развитието ни занапред. Защото, скъпи приятели, ума е много лош господар и много добър слуга. Целта на медитацията е да го направим второто. Така че регистрирайте се за онлайн беседата плюс ритуал. Информация за регистрацията има в текста към видеото и дори да не може да се включите на 21 от 19 часа, отново се регистрирайте, защото ще получите запис достъпен за една седмица. Очаквам ви съвсем скоро на живо в Zoom.